Днес искам да ви покажа два много интересни модела, които сме започнали преди... Колко време ги започнахме? Преди една година. Глупости. Една година. Кога започнахме гърдите? Преди една година? Да. Верно ли, бе? Да. Просто аз нямам време. Чудесно. Аз мисля, че са повече години, бе. Не, една година. Една. Чудесно. Добре. Интересното е, че ще правим традиционни японски маски. Елате да видите. Ето това нещо са моделите. Като решихме да направим за по-голям контраст, да обърнем цветовете на самите маски. Тоест синята ще бъде малко по-червеникава, а червената ще бъде синя. Извинявай, това е малко такова маска, но... Имаме тези процеси. Да, точно така. Така, интересното при Ники е, че, преди малко си говорихме, на колко години са му ръкавите на Ники. И всъщност се оказва, че на Ники, ето тази ръка, ето това нещо, сме го направили 2016 ли беше? Толкова. 2016 година. Я да отвътре да видим какво става. Оп. Я гледай каква хубава змия, сме изобрели тази змия, че съществува изобщо. Я гледай ти. И ето тази ръка също е от същия времеви диапазон. 2016 година. Като имаме нещо недовършено май отвътре. Да. Оп, да. Нищо, ще го довършим. Много добре. Така, как процедираме с обезболяващия крем? Сега махаме от едната гърда обезболяващия крем, да мога да попие и ще намажем другата гърда. Докато работиме, тя ще стои намазана, през това време ще свършим тази, махаме крема и започваме другата гърда.
свършихме с нашата сесия за днес. Колко време се работихме? 7 часа. Даже малко над 7 часа май. Над 7 часа. Резултата е доста добър, много съм доволен. Успяхме да направим абсолютно всичко. Всички цветове, всичко черно. И Ники днес е много сериозен герой. До следващия път, но така те напуши, че той ще бъде след 2 години сигурно. След 2 години не, ще изчакам да мине малко. 2-3 седмици. Със сигурност. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да харесате, да последвате във всичките социални мрежи.